Здравейте на всички! Ударите камбанката, за да получавате всяко едно мое ново видео. В днешното видео ще ви покажа малко ситене на злато. Сега в случая това, което го гледате е концентрат от така наречения капан. В драгата имам един капан, който е в началото, където пада водата. Това в момента, което го гледаме е концентрата от там. Винаги си правя контрола, аз му викам контролата, някой му вика чекмедже и така нататък. Винаги си правя контрола, бърза връзка съм направил, просто за една минута се вади материала, слага се в легенчето, проверява се на даденото място, нали, има ли наличие на злато и така. И вече, нали, продължавам да си работя с драгата. Това в случая го слагам тук в уличето, нали, вече да се дофиноса. Сега това място, където съм в момента, няма някакво финно прахообразно злато. Когато, нали, съм на река с по-финно злато, вече по друг начин, нали, в по-контролирани условия си пресявам материал, но в случая тук, нали, сега ако опусна някаква златинка, мисля, че няма да е проблем. Искам да ви поканя във Facebook групата Самородно злато в България. Научите много. И ето вече сме на реката. Тук разтоварвам тъкъмите от ремаркето, разтоварвам драгата и започвам да я сглавям. Всеки път си правя различен тип сглавяне според това на каква река съм. Имам доста различни монтажи на една и съща драга, в случая е тази, тя ки, но си имам различни монтажи вече според материала в реката, според злато, което се намира в тази река, което търсим и така. Може да ви е малко скучно, затова съм го дал на по-бързи обороти, но няма как. Сглавянето е доста проблемко, отнема и време. На мен лично ми отнема сваляне и сглавяне ми отнема около час и половина, горе-долу, нали, без да бързам и така. Друго какво да кажа, ето тук имам вече различни монтажи за долното ниво, за началото, слагам различни видове гуми, гумени стелки с просечка отгоре, задължително използвам просечка, рифела фабричен. Днес времето е прекрасно, има слънце, ясно небе, тук там е някакво облаче, въпреки че е хладно, между другото, вече не е лято. Водата е доста студена, така че препоръчвам използване на неопренови чорапи, боти, неопренче, който има, нали, ако се потапя, има неопренови гащеризони, поне аз имам такъв и съм много доволен от него. Задължителни са неопренови ръкавици, нали, специално за студената вода, така че да не се притесняват, нали, от последващи разни болешки. Още малко имам тук за досглабяне, нали, пренасям си лека по лека маркучи, инжектора. Винаги си нося в повече да имам монтажни елементи, болтове, гайки и така нататък. Вече те са някакво размера, поне при мен, на тази драга специално. Са 3 размера.
Това в случая е концентрат от преден излитиум в черния леген, който така и не ми остана време да го преситя, но все пак си го нося с мене за късмет. И ако остане евентуално време, то време ми остава при вечер. И така. Сега си придърпвам драгичката, вече съм я сгубил, придърпвам я вече на място, което съм определил, че ще драгирам. Вече като се сглоби тази драга, доста тежка става, особено когато е плитка водата, трудно се движи. Слагам инжектора, монтирам маркуча към инжектора и напорния маркуч. Всичко е на бързи връзки и на сглобка, така че е лесно. Това ми е любимото куфарче, трещотката, винаги си я носа. Където са по-плитки водите, хубаво е така с лопатката да си изкопаете една дупка, където да сложите смукателния маркуч. Хубаво е смукателния да е защитен с мрежа долу в началото и отдолу, ако може е препоръчително да сложите някакъв леген с нещо да го сбисите с камък, за да не влизат песачинки. Его аз в случая слагам едното легенче, обезвъздушавам офлюва. Вече си нареждам тук драгата, палим. Тези драги се обезвъздушават по този начин, т.е. запалиш, струята търчи доста надалече. Препоръчително да няма никой за драгата, ще го окъпи. Обаче после като се обезвъздуши инжектора, почва да си работи както трябва. Задължително да има тази гума, която натиска материала. Вече тя върши много хубава работа, аз съм много доволен. Дори се чуда да я удължа малко, поне още 20 см. Но това ще е когато имам свободно време. И да ви кажа, колеги, много се старая, тъй като качването на клипа не е като заснемането. Доста по-трудно е, но надявам се да ви харесва. Слагам ръкавиците. Това са противосрезни ръкавици. По принцип тя ги ползвам върху неопреновите ръкавици, тъй като неопреновите, ако ще са кевларени, от 150 лева или с полинет, там покритие има модерни, камъните ги изтъркат за норматив, така че върху неопреновата ръкавица винаги слагам такива противосрезни. В реката има много пирони, много браснарски ножчета, остри железа и какво ли не. А там ние където работим и точно това търсим. Тежката фракция. Където е тежката фракция, нали, където са пироните, браснарските ножчета, игли и какво ли не, там се намират и златинките. В повечето случаи. Нали, сега тук съм снимал за показно горе-долу как работя. Нали, е така, горе е рехавия материал, нали, който е наносния, той е около 50-60 см, вече надолу тръгва малко по-збит, но няма как, като тръгне да се работи, трябва да се работи абсолютно всичко, тръгваме отгоре надолу, нямаме друг шанс. Зависимост от реката, зависимост от място на реката, където се работи, горе-долу на около час-два спирам драгата, правя си контрола, това, което показах в началото.
Правя си контрола в чекмеджето. Това ми е джобчето, което се намира в началото, където пада водата. За да установя има ли наличие на златинки или няма. В случая съм работил около 2 часа на това място. Нарочно ви го показвам още един път, тъй като ми хареса. По случайност е добро място. Други пъти след час-два работа нямам такива показатели както сега, но навсякъде е различно. Като загледате в този концентрат, ще видите, че освен пясък и магнетит, има доста друга тежка фракция. Тия по-светло сивичките са рутили. Доста магнетит има в тази река, така че тук работя на друг принцип. Слагам миньорския мък по определен начин. Отгоре с просечката и още една схема, която доста добре чисти магнетита. Наскоро я научи тази схемичка и съм доволен. Още я тествам и другото. Ще направя едно видео специално за нея. Много е проста, но работи перфектно. Много съм доволен. И така, това е за реки, където има голямо наличие на магнетит специално. Магнетита е проблем, тъй като се набият отворите на просечената теглена, като прекалите с работата, един вид като претоварите драгата, както се казва, тя спира да работи. Особено ако не сте направили наклоните както трябва, винаги мога да отпуснете доста златинки. Така че хванах една нова схема, за която ще направя ново видео само за нея. Точно за това ще идвам на някоя река да си пробвам новата система. Това е новия монтаж и също драга, която видяхте преди малко. Горе-долу това за днеска. Приключвам видеото. Ако ви харесва, лайквайте, ако не ви харесва, пак знаете какво да правите. Старая се. Хвала по реките. Поздрави на всички колеги.